Той е Димитър Барбатов. Завърна се след като приключи договора му с Индия. С какво се занимава днес легендарният футболист? За мемуарите, които почти привършва, за историята на момчето, тръгнало от Марикостиново, Благоевградско и стигнало до безспорния си талант до върховете на световния футбол. Димитър Барбатов е реалист и говори и за приближаващия край на професионалната си кариера, както и за нещо, което осмисля живота му по различен начин в последните години, фондацията му, която помага на талантливи български деца и неговите две дъщери. Вижте. Action. Ти се върна от Дубай, там тренираше деца, колко големи бяха? Между 5 и 13 години. Те ми се обадиха едни момчета, които организират подобен тип неща и са се обръщали преди към други известни футболисти. И аз, както подхождам в повечето неща, малко с мнителност. Обаче веднага ги проверих през Рио Фердинанд, който го е правил това и той каза: Берба, не се притеснявай, всичко ще бъде наред. И вече имам опит 10 години с нашата фондация, така че работата с деца не ми е чужда. До някъде беше различното, че вече преподавах не тънкостите на футбол, защото те бяха още много малки, но нали, футбол до някакъв, нали, някакъв вид, как да заходиш за топка, как да... Нали, те имаме неща, които хора, които не се занимават активно с футбол, няма как да знаят. И ми беше интересно как да им го кажа, за да ме разберат, защото все пак са деца, нали, как да подхода, как да им покажа, пак да не се изложа. Та мина всичко супер и може и да повториме, ще видим. Искаш ли да се занимаваш с това нещо в бъдеще? Мислиш ли в тази посока да си треньор? Главата ми е. Всеки футболист мисли, че може да бъде треньор. Може ли? Не може. И това е факт. Това е доказано с факти. Много големи футболисти не са успели като треньори и обратното. Хора, които не са играли в футбол, стават най-големите менеджери. Сърбат ме ръцете. По принцип ще дойде сигурно този момент, но аз за да дойде трябва да знам, че съм готов да почна такова нещо. Ето това, например, е някаква малка минимална стъпка. Човек може да започне с деца и да вече в последствие да мине към, нали, професионалния футбол, големия футбол, където аз съм играл и където наистина вече много интересно и много стресиращо. Там е вече където трябва да видиш дали наистина ставаш. За теб през годините, ако те върна още в детството ти, кои са били тия хора, които така са те формирали? Повечето неща сам съм се опитвал да ги постигам. Не можеш всичко сам, трябва и помощ до някъде, но тази помощта започва в един момент и до някъде свърши. Оттам нататък си само ти. Трябва да доказваш, че тази помощ не е била напразна. Аз бях на 18 години, когато дойдох в София, но още преди това в Благоевград се опитвах да си правя нещата самостоятелно, и тренировки, и училище, и всичко, колкото мога по-самостоятелно да си върша нещата, защото това ще са ми уроци, които последствие ми помогнаха. А когато си дете, просто играеш футбол в Благоевград, примерно. Приятели в махалата, други времена. Нали, излизаш и няма какво да правиш, и ние имахме топки, и аз имах топка, т.е. нямах футболна топка, имах баскетболна топка. Твоето детство беше топката. Да, да. Тогава излизаш, играеш там, падаш колената, ставаш, продължаваш, яде ти се, нагъваш някакви филии, слутеница, продължаваш да играеш. Там съм си играл е така, махленски, как се вика. Но и живял си удоволствие. Да, но пък то формира навика, играеш с по-големите, буташ се, бутате, падат, плачеш, никой не ти обръща внимание, ставаш, бършиш се, продължаваш. Нали, ама свикваш, другия път като те бутнат, по-трудно ще паднеш. Какво помниш? Помня си махалата, Бога, брат, нашия Бог, който още е там, и майка ми също живее. Двора, където е пространство, където играеха всички, да, деца, ама той е такъв пространство пясъчно. Нали, няма асфалт, така, гаражи има много и гаражите ги използвахме за врати. Бие шутове в гаражите, гонате съседите да те бият, защото им удреш по гаражите. Нали, е такива детски истории, които в последствие си спомняш за тях, усмихваш се. Четох, че пишеш мемуари. Да. До къде стигна? Ми, те въобще ли не са почти готови. Има още малко работа, но си мисля, че съвсем скоро ще стане готова и така. Се надявам да бъде интересно на хората, които четат последствия. Странно ли ти, като трябва да се заробиш в миналото, защото писането на мемуари е такова упражнение? Интересно ти е, но не е лесно да се пише книга, зато и достигнах. То трябва да тръгваш, да питаш, да питаш доста хора, пък ти да си бъркаш главата. Обаче последствия, като почвам да чета написаното, много други неща почва да ми идват в съзнанието ми, излизат, пиша и то ще стане доста голяма книга, ама сега... Защо сега? Някъде бях чел нещо, че всеки се движи по собствения си часовник и няма рано или късно, ми когато пристигнеш. И аз в момента ми е дошла тази идея. На тая гара си в момента. Пък и в крайна сметка върва към края на кариерата си, така че
ми се вижда удачен момент, след като си свършил абсолютно всичко по футболен път, тогава да го напишеш. Тук за българските момчета ще им бъде интересно да видят как... Една история на успеха. Ми да, ние сме малка държава и за да тръгнеш от тук, аз от Благоевград, ако щеш от Марикосиум, дето е баща ми, Марикосиум, Благоевград, София, и след това да стигна, където стигнах до Манчестър Юнайтед, от нашата малка държава, това за мен, аз чувствам много горд от това, което съм постигнал. Така че, ако някой може да види, да вземе нещо от тази книга, ще е супер. Аз помня и в едно интервю, как тичаш след рейса, защото си го изпуснал за матч. Има ли е тази история? Има тази история, но не знам дали е същата, където ми се разбива главата от рейса. Тоест не си стигнал до матча? Ами не, стигнахме до болницата. Колко годишен беше? 10 годишен, не знам. Каква роля баща ти изиграва в този живот? Той е типичен футболист от старото поколение, който... Какво искаш да кажеш? Това е хората, които и аз в книгата много добре си го обяснявам и ние с баща ми имаме специална връзка, че... И това винаги съм се разбирал с такива хора най-добре. Че той мога да ти каже с поглед, кой иска да ти каже. А те са научени така, че да не показват емоциите си, защото ще покажат, че са слаби. А това няма как да се случи. Нали? Не мога да покажеш на детето си, че си слаб. Впоследствие това всичко съм го разбрал и винаги ми е било смешно, защото някой път знам, че иска да каже нещо. Ба, супер, да изкаже някаква емоция, нали? Обаче. Супер се справя, нали, браво, Ева. По това малко машкарски начин. Да, машкарски, абсолютно, абсолютно, което хем те кара още по-амбицирано. Другия път ще съм още по-добър, нали, да кажеш нещо още по-такова. Докато аз в момента съм обратния случай, тук с моите дъщери. Нали, ти си от страната на слабия, ли? Се качват на главата, но всеки, който има дъщери, знае за какво става въпрос. Родителите са ми много готини и в крайна сметка са ме научени да бъда независим. И в последствие, като идеш чужбина, ги разбираш още повече, виждаш как хора биват откъснати от семейството си на ранна възраст, нали, говоря най-вече за спортна гледна точка, футболисти, защото аз съм играл с много млади момчета и всички не събирал от това, че рано сме си тръгнали от семейството. Обаче всеки изпитва гордост от това. Труден период е, когато отидеш като младо момче, отидеш в Германия, примерно, както аз отидох. И отиваш сам, не знаеш езика, не познаваш хората. Нали, млад си, много млад си, крехък си и трябва да се учиш много бързо на много неща, за да се побереш в отбора, в културата на Германия, на отбора там, които играят, в възгледите им за нещата, всичките неща. И тогава в първите месеци, година, нали, ми е било трудно. Ставаш, тренираш, играеш, прибираш се. Ставаш, тренираш, играеш, прибираш се. А превърна ли те това по някакъв начин в единак? Да, да, има го до някъде това, защото хората, които наистина ме познават, знаят, че съм точно такъв на моменти. Но все си мисля, че това ми е помогнало много в живота. То не ми е пречило и съм успял. И съм устоял на това, нали, да в условията в Германия да бъдеш сам, да стиснеш зъби и си кажеш, труди се. И това кратко усещане на самота после ще бъде заменено от дългосрочен успех, който пък и се получи. Кажи ми, кога се усети наистина, че си във вихъра си? Значи момента, в който си казах успях, нали, най-накрая всичко ми се пъти беше, като си подписал договора с Манчестър Юнайтед, защото това беше наградата за всичко, през което бях минал. Във всичките отбори, в които съм бил, съм имал периоди, в които съм се чувствал в вихъра си, имал периоди, в които съм се чувствал много слаб, подценявал съм се или съм се питал достатъчно добър ли съм и то даже на моменти ми е пречил. Въпреки всичко, пак успях. Сигурно някои хора, ако не се подценяваш, може би ще да успееш още повече. Но те не знаят, че аз винаги съм имал хъс и съм го показал на терена с викане, с крещене вкъщи, с изолиране от околните, защото не съм направил думър матч или не съм вкарал гол, нали, и съм ги наказвал с държанието си, просто само защото не съм успял да направя това, което искам. Не. Това е моя хъс. А при тебе винаги го е имало това, че ти не мислиш само за себе си на терена. Старал съм се винаги отбора да е на първо място и чрез усилията на отбора аз съм изпъквал. Ти дори в головата си бил такъв. Ти никога не си се старал само ти да си. Ми това е моята философия за футбола и го обяснявам и в книгата си, че никога не съм бил егоист. На базата на усилията на отбора, последствие аз изпъквам или някой друг от отбора ми изпъквал. И затова в повечето пъти, когато съм вкарал гол, първият човек, който поздравявам, е човека, който ми е дал головия пас. А в твоя живот, когато ти си подавал, винаги ли са идвали при теб?
Идвали са, не винаги, но моля да се сърдиш за такива неща. Кой е бил най-трудният момент, ако върнеш лентата назад? При мен някакси съм блокирал, ако щеш, определени неща в съзнанието си, за да мога да се фокусирам само върху позитивните неща. Научил си се да го правиш? Опитвам се. Не, че съм се научил до край, но се опитвам, защото болката от падането, от неуспехите, мога да научиш доста. Нали? Но не може постоянно пък да ги гледаш само и тях. Всичките те уроци, които добивам сега, се опитвам така, че да съм перфектен в работата си, това, което правя, изискам го от всички други. Те и затова доста хора не са свикнали, като работят с мене. И са ме гледали по телевизията и имат някаква представа за мен, без да ме познават, обаче аз като дойда и това трябва да се свърши. Дисциплиниран си в тия неща. Да, защото така се научил най-вече от Германия. Или работиме както трябва, или кой откъде. От ЦСКА какво взе? От ЦСКА ми дадоха шанс да играя футбол, за да ме забележат хората, които ме забелязаха. В Манчестър какво взе? В Манчестър Юнайтед? Манчестър ми беше наградата за всичко. Там имах своите трудни моменти, но пък като стигнеш на върха, не трябва да се отпускаш, защото там конкуренцията е много голяма. Нали, аз всеки път се опитвах да се наслаждавам на момента, защото той ще свърши. После си както свърши, нали? Минаваш и заминаваш. Когато игра на терена или като съм бил в тунела преди матч и като погледна отбора пред мене, Гикс, Роналдо, Руни, Видич, Фърдинанд, и получаваш ерекция, ако щеш. Нали, и виждаш те и си викаш, мамка му, значи. Нали. Има награда за през всичко, което минаваш. Аз като успях в кариерата си като футболист и вече наистина успях за себе си, тогава реших, че ще имам деца. В един ден не бяхме виждали 4,5 месеца и сега вече като имам свободно време, се опитвам постоянно по някакъв начин да компенсирам това, че ме е нямало, за да мога да видя, че ни баща има до тях и се опитва да ги подкрепя. Значи аз като се опитвам да съм сериозен с тях, съм сериозен за точно 2 секунди и последствие те като почнат да ми гледат такъв поглед. Манипулират си ме. Но до някъде да се опитвам да ги възпитавам така, както аз виждам живота, най-вече тази независимост, която няколко пъти споменах, защото за мен е много важно. Особено за жените в днешно време. Такъв свят живеем, в който, за съжаление, парите са много важно нещо. Дават ти свобода, но не могат да заместят, нали, присъствието ти като родител. Така че за отглеждането на моите деца трябваше да знам, че съм успял, че ще ги подсигуря както трябва, а не за да страдат последствия, ако, нали, не може да им осигуря това, което иска. Ти си момче обаче, което не е имало, което е израснало без да има. Да. Това лошо ли е? Или... Не. Това е може би по-добре. Може би по-добре, защото аз съм видял как е да нямаш, как сме си събирали трохите и правиме филия, нали, да направим филия тук в интерната на Червено знаме. И сме си делили с момчетата, за да ядеме. Ето тези неща ти остават в главата и ти топлят като спомен. И те работите учат на дисциплина, на това как последствие си изкарваш прехраната и си аз се опитвам да го предам на децата си. И се надявам да се справя. Помниш ли ги тия момчета, с които тая филия си е правил? В смисъл, помниш ли ги поименно, кои са? Поименно, ако кажа, да, ще ти излъжа. Но момчета, които сме били в интерната, играхме в отбора в ЦСКА, станахме шампиони, имахме добри спомени. Знам, че с Мартини и с Стенли сте много близки били. Да, с тях се запознах, като дойдох в ЦСКА. Те бяха в ЦСКА, аз съм по-млад от тях, по-малък, така че на едно време се обръщахме с уважителното бат. Нали, бат Иване, бат Еди, какво си, така казахме на треньорите, и аз си виках бат Мартини и бат Стел. На моменти, като си пишеме, пак им го пише същото, нали? Но приятелството ни от ЦСКА тръгна и това е... Хубаво е, когато успееш с някой друг, който е тръгнал от същото място. По различен начин ли ви осмисли това, защото и Стилян има направи своя фондация, след всичко това, което преживя, да, и се пребори? Ти си направи своя фондация. По различен начин ли ви осмисля като хора това нещо? Ма това всъщност е много трудно да правиш нещо за някой друг. Интересна истината. Да отделиш време и да направиш някой добро. Ето последния път, който бях да връчвам награди за достойните българи. Там може да видиш хора, които наистина помагат, просто защото и знаят, че така е правилно. Бе. Просто няма друг вариант за тях. И всъщност, за да създадем фондация, говоря от мое име за нещата, които ние правиме, съм много горд от това, което се случва вече 10 години. Уча се от всичките неща и от децата се учиш, защото пък те някои имат повече медали от мене. Така че седиш, гледаш ги, радваш им се на успехите, които постигат и се надяваш да продължават по този път. И се надявам повече от деца, които ние подкрепяме и са наистина талантливи, родителите, учителите,
нали, да ги държат в този път, в който трябва да ги държат, да ги насочват там, където трябва да отидат. Значи ние като фондация и ние като нация, за да се държи, за да подкрепяме талантливите деца, ние всички сме отговорни за това. Обществото, медията, държавата. Нали? А ние като фондация просто се опитваме да променим отношението към тези талантливи деца, да бъде по-добро. Ти разочарован ли си от, по някакъв начин от България? Ми не да ти кажа, че, защото всичките неща, проблеми, които имаме, аз съм бил в много държави и ги имат абсолютно същите. И всичките тези неща са ми се забили в главата, нали, как България, само България се случва това, само България, ние сме най-черни, само тук в тази държава това може да се случи. Ти не го вярваш това? Не, защото аз съм живял в другите държави и знам, че там се случва абсолютно същото. Така че аз ако не си обичам държавата и начина на живот тук, няма да съм тук. Още колко време си даваш, защото ти си много реален в тия неща? От реалистична гледна точка, аз като реалист, който се опитвам винаги да бъда, знам, че краят, ако не е вече тук, наближава. И ако аз идващото лято не намеря някакъв отбор, в който да играя в футбол, сигурно това ще бъде, нали, края на моята авантюра в футбола. Приключенията ми с футбола, така че ще видим какво ще се случи, но края идва за всеки. Готов ли си за това? Никой футболист не е готов. Никой. Мислиш ли, че си готов, приготвяш се, нали, това ще направя, след това това, готов съм, ще бъда здрав, идва края, отиваш у вас и почваш да ревеш. Това е, както се казва, сега да не казвам любовта на живота ми, защото жените вкъщи ще ми се обидат, но това е нещо, което съм правил цял живот и наистина като свършиш, защото ти умираш всъщност, малка част от тебе умира като свършиш с професията на футболист и седиш и ти трябва малко време да се вземеш, защото за това много хора изпадат депресии, нали, или банкротират, нямат пари и не знаят какво да правят след футбола. Но ти имаш психиката и си се подготвил това нещо да дойде. Ами, така си мисля. Така си мисля. А какво ще стане, нали, дали кофтиш ми, разбира се, но се подготвям. Има ли нещо, което тайно си мечтаеш сега да стане? Да съм здрав, аз и децата ми и жената до мене. От тук нататък, като свърша футбола, започва нова глава в живота ми. Аз трябва да се уча и да започвам пак от начало и да се доказвам в това, което ще избера да се занимавам. Това няма да е лесно, ама не ме плаши, защото, нали, вече съм го правил под някаква форма. Кажи ми за българския футбол. Гледах едно интервю на Гриша Ганчев, в което той казва, в българското първенство се бориме за второто място, защото първото е капарирано. Твоето мнение какво е? Аз сега не мога да коментирам българския футбол, защото, нали, не съм вътре в нещата, не съм го следял толкова изкъсно. Сега като имам време вече, гледам мачове, нали, да видя дали има някакъв напредък, дали нещата вървят към добре, държане на футболисти, на съди и на хора, които управляват футбола. Обаче стигам до мнението, което още имах преди, че няма уважението между хората, които работят тук. Ако щеш това джентълменското спортно уважение, а по този начин те слушат младите хора и те започват да възпроизвеждат това държане също и използват същите думи. И те, идвайки това поколение, те са научени по този начин и се получава кръгче. Кажи ми, ако някой ден станеш треньор, в главата ти кой ще изникне като треньора, който най-много те е формирал и ти е дал съвет и е бил изключителен в това отношение? Няма един. Всички треньори, с които минах и с които работих, всеки оставил по нещо. Оставил по нещо. Фъргюсън, примерно, какво остави? Фъргюсън можеше да говори с футболистите. Можеше да ги надъхва, да ги мобилизира за матч. Можеше да те амбицира, когато не си играл както трябва. Ще ти го кажеш в очите, от близка дистанция, нали, и ти си като поляризиран и не мога да мръднеш, защото ти говори, нали, сър Алекс Фъргюсън, който си е заслужил да ти говори по този начин, с успехите, които има, и ти седиш мирно и слушаш, и се опитваш да не го разочароваш. И всичките треньори, с които съм бил, всеки ми оставил по нещо, като ги на сгубя, остава някаква философия в мене, която в последствие, ако реша някой ден да съм, нали, менеджер, може би ще ми помогне. Но до тогава продължавам да се уча, хода, гледам тренировки на отбори, говоря с треньори, записвам си и се надявам това да ми помогне. Пак казвам, не от всеки футболист става треньор. Но се надявам това да не е в моят случай. Off.